Това е паметник на убитите в Илинденско, Преображенско, Кръстолденското въстание, както имаме ние претенции да се нарича. Тук са погребани 28 костите на 28 души от Крапата махала, убити при тия събития на 14-15 септември 1903 година. Тук на практика свършва това въстание. Последните сражения са на 22 септември по билата на Пирин и Рила, докато се изтегли огромната бежанска вълна през Рила за свободните предели на България. Паметника се открива 1936 година, когато са препогребани на това място костите на убитите от този квартал. Това е друг паметник пред музея, паметник Чешма. Той е направен във връзка с национално честване на Симеон I Велики, книжник. Във връзка с 1000 години от смъртта му в 927 година. Чешмата е направена в 1927 година и първоначално е била в центъра на града, площада днешния. А тук отдолу е имало карта с границите на Симеонова България и е отбелязано било, че е във връзка с 1000 години на Симеон I. След това, 50-те години, във връзка с по-македонския въпрос тук и политиката, която е докарала тук македонски учители, така нататък. Това е бил обявен за велико български такъв паметник и е преместено тук до предишния паметник на убитите. Впоследствие е преместено на това място, така че това е паметник, посветен на национално честване на Симеон Велики, които го считат за провалено на практика. Опитали са се да повдигнат духа на българите малко след националната катастрофа, след войните и въстанията и репресиите 25-та година. Прибавили са и годината 1877 година, руско-турската война, с надпис «Просветата е основа на свободата, духовната мощ на народа е залог за свободата».